Здравейте хора, днес ще направим Plants vs. Zombies втори епизод. Така, то както в миналия епизод помните, точно преди един клип, ще почнем откъде бяхме. И добре, хайде наистина вече да започваме. Така, един слънчоглед, да пуснем. Опа. Много съм прост. Така, идват още зомбите, отвратително. Така, искам да спомена, Ненчо 7 ми написа до кога ще се връщам от морето. Друг ден. Или утре, точно не знам, защото утре е последния ми ден тук. И утре се връщам. Пък може и други ден. Добре, се отберем слънчицата. Така. Сложим ледени растения. Така малко да съберем слънчица. Тук ще сложим ледени растения. Нарочно. Какво? Защо става слънчогледи? О, боже. Днеска нещо не ми е ден. Буквалния смисъл не ми е ден. Защо? Хора, виж къде го сложих. Аз съм много тъп. Вичи днеска. Оле, после. Сложим фъстъчка. Фъстъчка! Якия фъстъчко. Така сложим такова да го изяде този кофта. Пълна фъстъчко. Така, да точно зомбика. Добре. И да точно такива. Така, изядоха го, окей. Тук. Добре. Сега ще изчакам, за да видя къде ще сложат другите зомбите. Ето ще го сложа това. За всеки случай. Фъстъчко. Ето фъстъчко. Към. По-нататък има много по-трудни нива. Но сега ще сме нубчета и това ще са нивата, починаваме. Така и почва вълната. Отвратителната гадна вълна. Това съзнание с такъв скъп. О, боже. сега.
Аз знаеш ли какво? Черешка. Ще помогне. Черешката ти помага винаги, когато искаш. И спечелихме двойната. Новото ни растение е двойната. Извинете, че малко, че понякога е така си повечам за тъмно. Така... Ще пробваме нова тактика днеска. Без и такова. Да, правилно те. Пак може да загубим или да спечелим. Ще пробваме. Пак ще видим какво ще стане. Между другото, аз играя растения срещу зомбите 2, но както казах, може да не снимам на нея, защото и на нея съм много напреднал. Така. О, това път има две вълни. Към... Само ще почакаме. Направо сложа едно такова. Шампанче. Скоро няма да пуснем. Защо почва да пуснем? Ще стане работа този път. Така. Арде, едно ми оставя. Арде, едно слънчице. Арде. Така. Благодаря. Това е много добре, защото стрелва по две. Ето ще взема още едно шампарче. Това стига от другите страни мазните. Много добре. Може да съм ще не трябва. Арде, така. Ще сложа и така едничко. А от другата страна ще помисля това да сложа. Имам се спечи. Тук ще сложа един шампан. Когато се заради когато е на слънце. Пакам това да ще го ми забъка стъка. Айде бързо! Добре, не ме е наранил фастъка. Имам предвид, защото който се играе да се на зомбита, знае, че когато малкото поеде фастъка и той по-точно орех и е така целите отхапани пред по-друга физиономия, защото си да го болих, нали? Той те ако отхапят и ако някой отхапят към... Добра тактика след това, между другото. Но ще почва първата вълна, вижда се. Личи себе, по-точно. Добре се справяме за сега. Стъчка. Това е много гадно. Изяли съм се стъпа някак си. Сега ще ми заби шампър, нали? Аре, то няма да умре, стига. Дето той не се спи. Животно такова. Страта ви за... Добре. Така... Ето с така още малко и ще го отжадат. За това, че... Какво?
Изкопах се съм, че бях без изкъмата. Голяма работа, сложих си много. Така, първата вълна е това, да не се безпокоим, не е много сериозно. Но, не ми даде да ги заздравявам. Боже, много гадно. Тук някакво да стреля, а не. Лошо. Тук е още зомбите. Сега тук ли ще да уби? Я по-добре. Днеска просто не ми е ден. Почвам извешвам пралица си. Гадно, гадно. Така се запълня място с шампарче. Има ли просто така добре? Заредим се. Клипа вече 11 минути. Охо. Много дълга битка. Сега ще свършим. И ще приключим клипа. Защото тези войни са много бързички. Така остава да сложа още 3 такива войни. Една черешка ще сложа. Наближава втората вълна, което не е много добре. Иначе нещо лошо, но... Още 2 двойни, да ни е готова цялата войска, армията. Как се нарича? Аз не знам. Няма слагам черешка този път. Малко остават. Само още 150 слънчета. Тоест още 4. Абе, искам да запълня мястото. Бяхме място. Готово. Сега този път ще победи. Няма значение, съм загубил да се гадя. Много време ще чакам докато бъде такова. Затова да не се трудим. Ето сме там. Това включихме. Сега мисля, че ще има майна война с картофки. Да, тук ще е определена войната с картофки. Хора, минахме 2 нива. После други епизод ще минем още. И до скоро.